Здравейте! Едно обращение към всички работодатели. Знаете ли, знаете го вероятно много добре, че добрият работник е доволният работник. Добрият работник е щастливият работник. Защо си мислите, че парите не носят щастие? Това ли ви е мотото на работодателите в България? Как може да бъде мотивиран един човек, който работи примерно на 1200 лева нетна заплата при тия цени в България? Няма как. Знаете ли, че аз през 90-те години съм ходил всеки божи ден все и такава усмивка, 32 зъба на работа в продължение на 3 години, от 95 до 98. Само с мисълта си, че ще видя на следващия ден шефа си, който е собственик на фирмата, и колегите си, съм ходил все такава усмивка. Вечер към 5, 6, 7 часа вечерта, 8, 9 след работа, аз нямах търпение и се изнервях, че не е дошла сутринта, за да съм отново на работа. Вярвате ли ми го това? 3 години поред. От 95 до 98. Човек, когато е доволен, когато е спокоен, когато има сигурност, когато има условия, мисли по друг начин. Това важи и за мен, и за всеки, може би. Съдейки по себе си, човек, когато е щастлив и е добре, и е радостен и доволен, на него му идват идеи. Способен е да открива с лекота информации за неща, за контакти, за каквото и да е, с много по-голяма лекота, отколкото на един човек, който е недоволен. Било от заплащане, било от взаимоотношения. В една фирма е нормално и възможно и нормално да има всякакви технически проблеми. Техническите проблеми в свят, който е технологичен, са неизбежни. Но не би трябвало в една добра фирма да има организационни и комуникационни проблеми и координационни. Също не би трябвало да има изкривен телефон. И не би трябвало да има ограничения по възможността всеки един във фирмата да звънне на който и да е друг във фирмата. По какъвто и да е въпрос. Това дали ще го наречеш мотивация, думата не е толкова важна, то се усеща. Човек или се чувства добре, или не се чувства добре. Когато се чувства добре, той е продуктивен. Той е продуктивен, ефективен и при него няма не мога. Търсят се, намират се начини, решения за сложни въпроси, за трудни задачи. Наистина мотото на много български работодатели, включително и голяма част от моите бивши работодатели, им е, че парите не правят човека щастлив. Ма чакайте бе, хора. Вас ви правят щастливи, а па нас няма да ни правят. Работника няма ли право в края на месеца да му остане нещичко от заплатата, а не 2 дена преди заплата да търси заеми, за да добута до заплата? Извинявайте. Аз съм, директно си го казвам, аз съм икономически емигрант в Германия. Аз съм икономически емигрант в Германия. Работя. Парите ми стигат в който и да е момент. В най-тежките моменти в Германия аз не съм имал по-малко от 200 евро в джоба си. Или по сметката, примерно 50 в джоба и още някакви по сметката. Нали, не става дума сега да коментираме конкретни цифри. Но и това не е защото в България няма пари. В България има страшно много пари. Страшно много пари. Но се държат от политиците и така наречената мафия. Структури. Какви ли не. И ти обясняват, че няма пари, няма възможност. Ами извинявайте, няма разумен човек на земята, който да няма парите като мисъл в главата си. Няма. Нали, на мен лично, примерно, пари не ми трябват. Аз съм си добре, гледате.
Ама до вечера ще ми се яде, ще отида до магазина да си взема хляб и сирене. На магазинера ще ми иска пари, но на тях им трябват, на магазинерите, на бензинджиите им трябват пари. Отида заради колата, искат пари. Си купя едно сапунче, ми искат пари. Мен пари не ми трябват. Аз съм си добре така. Мога да си живея така 1000 години и без пари, но където и да отида, магазин, театър, кино, фризьорски салон, автобус, бензиностанция, басейн, театър, пак театъра го казах. Навсякъде ми искат пари. Просто, мили български работодатели, опитайте се да осигурите на своите служители всичкото необходимо техническо оборудване и то с добро качество, като почнем компютри, коли или там за различните професии всякакво оборудване, което е като машини, нали, и така нататък, технологии, всичко, което е техника, опитайте се да е на ниво, където са офиси, да са приятни, ергономични. Не пестете от химикалки и кламери. Човека ви е най-големия капитал. Защо трябваше да дойда в Германия, за да го усетя това, че се гледа така на мене по този начин? Не може ли в България това да се случи? Защото в България нещата са общо взето така едно боричкане между служителя и фирмата. Нали, човек си казва, аз мога, ама дали така да го направя, дали толкова усилия да положа, дали, нали, общо взето си минава работното време, нали, и мислете също за тимбилдинги. 8 часа на ден човек прекарва на работа, така или иначе, това е 1/3 от живота. И ако приемем, че 8 часа спиме, половината време сме на работа. За мен колегите са по-важни вече от личните приятели. Аз повече време прекарвам с колеги, отколкото с лични приятели. В момента колеги са ми турци, сирийци, румънци, немци. Нали, от тия приятелчета от детинство, които съм имал, аз имам на пръстите на едната ръка ми се броят контактите. Та така, мили работодатели. Смятам, че бях сравнително ясен. И ако на времето човек общо взето много е драпал да намери работа и деца вика е заставал на челна стойка, за да се хареса на работодателя, днеска процесът е абсолютно 50/50 взаимен. Работодателите имат повече нужда от специалисти, отколкото специалистите имат дефицит на предложения за работа. България. А и който не е доволен от живота си в България, не сте дървета. Можете да се преместите. Аз го направих и не съжалявам. Живи и здрави!